Здравейте! Както знаем от 18 март, стартира прием на заявления по Държавната помощ инвестиции за закупуване или изграждане на обекти за преработка или обработка на сурово мляко. Ще рече за мини мандри. Схемата е вече нотифицирана от Европейската комисия. Сега престои регистрираните по наредба 26 да сбъднат своята многогодишна мечта – а ние пък да видим как реално се претворява тази мечта в български модел по европейски манер. Защото, знаете, по запад директните продажби реално повдигат стандарта на по-малките, на средните стопанства. Искани се те да инжектират доверие Вкус към истинското, към родното, онова, което наистина пази традиционното качество и самочувствие у нас, да защитим българското, да, зле, да слезе то някакси от стената и от лозунг да стане жив живот. Сега, ако ви се случи да разговаряте с представителите на хранително вкусовата индустрия у нас, ще видите, че носят със самочувствие знамето, здравна маркировка и български държавен стандарт, като само тяхно личен флаг, само техен флаг, със самочувствието, че качеството е контролирано и от държавата при тях. А отделни български фирми, мандри, кланници, будят куп съмнения. Те често са оправдани. Как е произведено млякото или месото? Как е осъществен контролът? Къде е единия стандарт? Кой коли? Къде коли животните? Как те стигат до кланицата? До къде стига хигиената? И откъде започва примитивизмът? И съответно опасността за всички нас, консуматорите. Сега довеждането на животното до близка кланница в някои райони, знаеме, че няма кланница за да рогат добитък, често граничи направо с жестокост. А това в крайна сметка наистина дискредитира родното, което по същността си, по архетипа, по своята традиция и замисъл е чисто родно, емблема на селските райони. Емблема и на много кампании. Важното да не е само кампания, да бъде същност, ежедневие, стил. По закон сега фермерът има право да коли животното във фермата, но трябва да използва месото за собствена консумация само. А и друго. Както знаем от тази година, кандидатстването за обвързана подкрепа ще бъде свързано с декларирането на количество. Основната промяна всъщност е начинът за доказване и реализация при схемите за обързана подкрепа на месодайни животни. Досегашното изискване за наличие на новорегистриране и приплоди в съответното стопанство на кандидата се заменя с изискването за реализация на животните на пазара и то съответно на определен брой, различен за различните видове – месодайни, крави, кози, овце. Тази реализация ще трябва да се доказва с документ. За група производители в определен район сега ще бъде по-добре да се обединят, да кандидатства за своя малка мандра или кланница, вместо да хранят цялата верига безкрайна често от прекупвачи, което в крайна сметка оскъпява стоката, бърка в собствения им джоб ако искат, разбира се, да реализират по-сериозни количества. Не просто да конат едно от две агнета по велик ден и по празниците и да ги разфасоват и продадат незаконно или да ги раздадат. Така че, щом сме казали А, време е да кажем едно сериозно Б. По-точно да го каже Европейската комисия, чиято втора нотификация, този път за кланници, очакваме и то до края на месец март. От своя страна, в внесения от българска страна документ ние настояваме, когато фермерите са обединени в една представителна група, организация, да могат да вземат до 70% от държавната помощ. Дали тези 70% ще се запазят или ще се циментират на 50%, както при мандрите, това предстои да разберем. До месец, надявам се, ако Европейската комисия не се забави. И ако ние не се доизпокараме.